Сега предстои третата среща, последна от Лигата на младите таланти. Категорията е 60 кг. В синия гъл ще видим още един варненски представител, Константин Стойков, също 15,5, може би 16 години, срещу Брани Баринов от Йорк, така че още една битка за Варна. Много, много добър избор на музика. Тук обаче мисля, че не ти си диджей в музикалния в Dream, така че... Не, ама явно и там така ми хващат станцията. Да. Надъхва се тук Косо Стойков. Аз съм казвала много пъти, че много обичам точно е този момент, когато слушаш музиката и се отправяш към ринга. Наистина това, което усещаш в този момент е нещо неописуемо. Това момче много добре се развива последните години. Аз лично очаквам много от него тази вечер. А виждам кой е в неговия гъл. Само след час може би му предстои много важна битка, но в случая Рангел вече като Рангел Иванов като треньор. Доста спокоен. Между много. Ми изглеждаше, но... явно което е... така дава своето спокойствие на състезателя. Точно предавам. Така, да. Това ще я да кажа, че явно убеден в състезателя си. Сега отново Бахчеванов ще изведе поредния си боец. Този път Брани Банилов. Ама тук е без музика излизано. А не, включи се, извинявам се. С малко закъснение. Добре, като диджей мога да бъде. Аз просто не виждам позиция, на която да, да не кандидатстваш, но ти може да бъдеш и диджей и с табелите на време. Да. Така, рефери Марио Иванов. Аз надявам се, ще се справи. Тук мисля, че пак сериозно ръстово превъзходство за Косо Стойков. Да, така да. Ти каза, аз пак ти казвам, имаше възможност да разговарям тук в студиото на Спортна седмица. Много добро момче. Така, учудващо беше плах. Сега, надявам се, в ринга ще бъде съвсем различен. Скромен. По-скоро скромен, това ще точно, я да кажа. Да. Да, възпитано момче. Много. Моите впечатления са такива. Това много ме радва мен, тъй като хората малко така като чуят за някой кикбоксер, боксер или ММЕЦ, си предават грешна представа, но това са млади момчета, които... Да, е създадена така грешна представа общо. Да. Огромно е така ръстовото превъзходство, а пък поне тогава ме сподели Косо Стойков, че има да си връща на... Значи се срещали доста пъти, виждат сега, обаче представител на Йорк започва доста нахъсано. Да, по стила на състезателя от Йорк, така успях да го разпозная. Него също съм го виждала на ринга. Тук не си прецени добре атаката. Много добро темпо, добри реакции на двамата. Отново, още от сега мога да кажа, че на съдиите ще им доста трудно. Със сигурност. Добре ще ги различавате, уважаеми зрители на B1B Action TV. В синьо е Косо Стойков от Dream, в червено Брани Баринов от Йорк. Ми без да преувеличаваме, и до момента Варна така е бойната столица на България. Виждам, че сте с млади таланти. Почти всички 80% от варненските клубове. Така идва достойна смяна. Ами просто са вдигнали нивото и така всеки успява да израсне повече, което е много хубаво наистина. Много клубове има във Варна и всички се развиват в правилната посока. Дори самото това, че играят професионални срещи, имайки предвид възрастта им, и то на едно много високо ниво. Страхотен ритник, обаче добра реакция на двамата тук. Точно така. Според мен не си използва по най-добрия начин Стойков по-високия ръст и дългите крайници. Идеално се познават двамата, няма с кого се изненадат, така че въпрос на моментна форма. Сега така, добре си го намести тук Косо Стойков във ъгъл, но и неговият опонент Калве. Да, успява на няколко пъти състезателя на Dream да притисне състезателя към въжетата, но добри реакции отново казвам и на двамата.
Така ще му се налага на рефера Марио Иванов да бъде по-близко до тях. Всякой ще атакува повече в тези последни секунди на първия рунд. Стойков е бойца, който върви напред и... Тук, да. Адреналин. Такива моменти, да, някой път просто това, което си наумил в главата като комбинация, не успяваш да спреш удара си. Убедена съм, че не беше умишлено. Извинява се. Със сигурност мога да твърдя, тъй като се запознах с младежи. Съм много приятно изненадан от поведението на извън ринга. Виждам, че края на този първи рунд. Страхотен първи рунд и за двамата. Наистина, впечатлена съм отново. Костадин Стойков завършваше комбинациите с колена в тялото, а пък състезателя на Йорк беше така разнообразен с тежки локици. Добро начало. Два рунда ни остават още да видим какво ще ни покажат. Рангел абсолютно спокоен, Бакчеванов също. Нямат напрежение треньорите. Сега, ами, тъй като се познават и двамата състезатели. Много добре и то. Лично аз нямам представа колко пъти се срещали на ринга, но това малко така вече тяхна битка. В смисъл, каквото са могли треньорите да направят. Да, има и лична нотка. Да, доколкото разбрах, последния двобой е бил за състезателя от Йорк, така че Стойко беше много амбициран да реванш. Да, ето е тук момента, в който и двамата. Ето това беше... Да, просто случай, се беше навел и... Със сигурност няма никаква умисъл в действията на Стойков. Убедена съм, да. Начало на втори рунд, да видим сега. Добър лоу-кик на Балинов. Тук работи с кик, обаче дясната ръка на Стойков успя да го намери. Подхлъзна се. Тези реклами, между другото, някой път много се плъзгат по ринга, уважаеми зрители. Да, видяхме, че точно там, където тук и във ъгъла, предполагам, малко вода останала по ринга. По-подвижен с крака е Брани Балинов. Много добра работа тук на Стойков. Летящо коляно. Така, чуваме доста по-сериозни призиви. Надявам се и ти ги чу. А, не, не съм. Имаш ли такива? Да, цензурирана малко версията, но все пак зрителите дават своя съвет. В случая, макар че... По принцип е много хубаво, когато публиката, нали, те подкрепя, когато има такива коментари, мисля, че е малко излишно. Грозничко, е много важно да могат състезателите да чуват думите на треньорите си, тъй като точно така, те викат през цялото време, да. Абсолютно. Въпреки, че когато си в ринга, поне аз успявам някакси да изолирам. И ти се абстрахираш, но те са млади момчета, да, предполагам, че им влияе всеки един абсолютно, повик. Да. Макар че има и другата гледна точка, така винаги човек може да каже, че е платил си, така че може да вика. Както да, става и на футболните стадиони, когато всеки е специалист, всеки е разбира. Ние всичко знаем, бе. Не, ми, да, така нация сме талантлива. Много коляно, много добре работи Стойков с колената. Правите и колената са му много силни. Проби на няколко пъти, проби защитата на своя съперник и обаче кой, така, ще са му останали повече сили, едва ли са изморени, макар че добро ти им поддържат. Мислиш, че все едно като се разхожат така в морската гриба. Личи се, че са натренирани, да, определено. Мисля, че леко е предимството за Стойков, не знам за последните 3 минути, но в момента поне. Съгласна съм отново с теб. По-активен е. Ето тук продължава да работи здраво. Това работи с ляв упъркът на едно място. Отново силно коляно.
Сега и Баринов тръгна напред. Да, той работи добре с краката, но... Много добре го казвам. Пропуска, когато пуска ръцете си, не успява да оцели толкова добре, колкото Стойков. Тук се... успя да го подсече. Да, подсечка, но... Ами аз мисля, че добър, този... Добър, добър втори рунд. Да, втори рунд е за състезателя на спортен клуб Dream. Поне моята преценка към момента е такава. Не виждаме най-интересните моменти сега от този втори рунд. Аз пък чувам друга моя любима група, не от твоята явно радиостанция. Така че мен поне ме надъхва. Да, доста сваля гарда така при извикателно Брани Баринов, но пък видяхме, че и Костя Стойков доста пъти го изненада така. Ами аз да ти разкрия така от професионалното си изкривяване, предполагам Баринов работи не само кикбокс стил, ами нещо така друго, където ръцете му, където не използва толкова ръце, лично моето мнение. Сигурно е така. Съдейки по това, добрите кикове, които, с които работи, така лявата му ръка е доста често е малко по-долу. А пък знаем стила на Бахчеванов, той прави много така файтърски състезатели, които работят много добре с ръце. Но тук това момче не... Сега обаче много добре започна третия рунд. Да, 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 върви напред. Добра защита на Косо Стойков. Много, много ми харесват киковите, които успява да вкара Балинов. Но тук много опасно се беше навел. Точно, да. И аз си мисля, че малко по-свободно, както говорихме при време на Infusion, че пускат малко по-свободна игра. Може би трябва да се по-стрикнат тук специално на младите таланти. Сега много добри две попадения на главата на представителя на Йорк. Еми да, може да се използва. Стойков наистина ми направи впечатление, че добри прави удари. Усеща тайминга и когато се открие, наистина го наказва и това на няколко пъти вече. Леко разколебан ми се вижда Баринов. Да, доста удари успя да му вкара Стойков през... И през този рунд. Има време, достатъчно време. Малко повече от минута до края на този двубой. Определено и двамата са на хъса, не искат победата. Просто вече изненадите и това, което ще направят в последната минута, мисля, че ще окаже много силно влияние на съдиите. Ето, навлизаме вече в тази последна минута на този горещата двубой. Зона. Да, точно така. Много силен десен прав на Стойков. И в целта. Балинов ми изглежда малко така вече поизморен. Точно така, чуваме от неговия лагер, натисни го, но може би няма сили за финален натиск. Отново пробва Стойков летящо коляно, тук и десен след това. И той е изморен, няма как да не му лечи, но... По-свеж стои към момента. Усещам, че Балинов иска да се събере и да не се комбинация. Няма време, обаче. Няма и времето, и тази... Ето сега отново отнесе тук една доста така солидна серия от Косо Стойков. Мисля, че това така окончателно вече. Да, аз казах, че... Да, уверен е, уверен е в успеха си. Стойков съм го наблюдавала и така съм доста впечатлена от това, което показва на ринга. Доста свеж беше към края на рунда. Да, виждаме Рангел Иванов, сега че не е като консултант на урок по биология, спокойно усмихнат. Така, да. Да. А пък и сякаш и Брани Баринов усеща, че това не му е най-добрия матч. Разбира се, това
може да си много подготвен, в което личи се, че треньорите са подготвили двамата състезатели, но просто някой път различни фактори, имайки предвид, че това... Предната среща, кой, така да задам един въпрос, знаеш ли последния двубой между тях, за кой беше победител? Ами, доколкото разбрах от Косо Стойков, имал да си връща, ами, така бяха начин. Да. И това някой път така оказва влияние. Ето да, победа за Косо Стойков от Dream. Мисля, че е абсолютно заслужено. Да, да. Все пак адмирации за Браня Байланов, така че да уточним тази последна среща от Лигата на младите таланти, дебютното издание на Savages Kickboxing 2019, 60 кг, Косати Стойков получава заслужено наградата. Отново аплодисменти за двамата състезатели. Сега ще чуем и щастливия победител. Уважаеми зрители на B1B Action TV, вече се насочваме и към втората част на дебютното издание на гала вечерта Savages Kickboxing Шумен 2019, а именно първия полуфинал от мини турнира в категория до 72 кг. Една интересна идея на четиримата организатори. Ще наблюдаваме Александър Чакаров от спортен клуб Буил Варна в синия гъл, а срещу него ще бъде гръцкият опонент Григориус Арабатис. А както и как, ще направим кратка рокада тук на коментаторския пункт и до мен вече е боксовия първенец Хюсин Хюсин, който съвсем наскоро, преди няколко месеца по-точно, отново по B1B Action TV наблюдахте финала на държавното лично първенство в Спорт Палас, където така узакони първото си място в неговата категория, а съвсем наскоро и дублира успеха си на Национална боксова лига Тетевен, отново в ефира на B1B Action TV. Казвам добре дошъл на Хюсин Хюсин. Добре дошъл, здравейте, дами и господа. Така, предполагам, успя да видиш и първите таланти. Какво ти е впечатлението общо за тази лига на младите таланти? Идва достойна смена, поне според мен. Да, да, съвсем достойни срещи, доста силни срещи бяха. Очудващо за възрастта на, на състезателите, доста добро представене. Сега вече така по-стабилни бойци. Предполагам, се запознат с Александър Чакаров. Да, кой е Александър Чакаров, лично може го познавам. Лично се познавате, да? Лично се познавам с него. Много добър боец. Няма как да не, няма как да пропусна да похваля задната му права ръка. Доста силна. Сега виждаме неговия опонент Григориус Арабатис от Гърция. Поне на мен нищо не ми говори. Но предполагам, що ме поканен на тази гала. Със сигурност има необходимите качества. Така, разбира се, трябва да си пожелаем успех на нашия представител Александър Чакаров в синия ъгъл. Краси Кирилов отново виждаме, главният треньор на спортния клуб Буил. След двете загуби на младите таланти, ето виждате Григориус Арабатис в червения ъгъл срещу Александър Чакаров. Категорията е 72 кг, първи полуфинал. Аз така още веднъж се пожелавам български успех. Какво ти е впечатлението от запознанството с Чакаров? Просто Чакаров в момента е влязъл в доста една голяма серия от състезания. Както виждате на ринга, той е доста подготвен и просто иска да разбие противника си. Това се вижда. Така, той съвсем скоро мисля, че участва и в една още една международна гала, ако не се лъжа, в Унгария, където също много добре се представи. Унгария, Кипър, през месец имаше срещи. Сега да видим отлично начало на Чакаров. Българският боец с черни гащета. Съперникът му е в бяло. Според теб ще има ли разузнаване? Виждам, че директно се започнаха. Да, изобщо никакво разузнаване, нямаше изчакване. Интересен факт е дали е тренирал бокс само Чакаров. Имаш ли представа? Мисля, че не. Той
основният му спорт е кикбокс. Няма бокс, мисля, че. Много по-активен е поне до момента от да, гръцкия да, боец. Да. Страхотно изчакване с контратаки за Чакъров. Гръка е по-висок, но... Това няма значение. Александър Чакъров, както се вижда, е малко файтърската играе. С куршета. Доста по- така, бих казал, добре сложен физически здрав. Гръкът е малко по- да. Така, сух и по-висок. Точно така. Но пак казвам, щом се го покани организаторите със сигурност. Разбира се, че е достоен противник за Александър Чакъров. Така като гледаш, къде са приликите и разликите в чистия бокс и тук на тази гала вечер? Ами, приликите... Имате доста общи неща. Има разликата е, че по-голяма статичност има в кикбокса, повече на петите се играе с пети, нали... По-резки удари има. И това, че вие не може да използвате и краката си. Да, да, да. Добре, не ти ли идвало така някога на ум да пробваш и тия, тези модерни спортове, ММА и кикбокс? Идвало ме, но като тръпка бокса си е бокс. И си е олимпийски спорт. И си е олимпийски, точно заради това се и задържах. Да, ама виждате пък какво правят съдиите. Така предполагам си гледал да. Финала на европейските игри. Кратък коментар за Даниел Асенов. Според мен го ощутиха много здраво. Подигравка беше това. Жалко, наистина. Толкова труд е накрая. Да. Сега обаче да се върнем на какво вижда става тук. Чакъров е... продължава да така, доминира според мен. Да. Първият рунд е за него. Гърка е доста по-епизодичен. По-резкият в този случай е Александър Чакъров. Тук в края много добър. Днес е в главата на Арабатис. Страхотно който... задно курше. Който ако не е друго, Гърка поне носи на удари. Да. Да. Гледаме, че повече наблягат на ръцете. Я мисля, че първият рунд е за Александър Чакъров. Така, да. Друго интересно нещо е, така да споменем зрителите, може би не всички знаят, че личният ти наставник е доста млад и амбициозен треньор. Имам така удоволствие да го познавам доста отдавно, Галин Паунов. Така, какво специфично той ти предава, освен това, освен че е млад и амбициозен? Ами, точно защото е млад и амбициозен и знае повече за съвременния бокс. Вече бокса... Знам, че следи постоянно всички новости. Точно да. Така, бокса се измени за последното време и гледаме да сме, как се казва, крак с модата. Да, с последните тенденции. Точно така, да. Точно така. Аз само ще отбележа, че понеже Пламена така е в... Кратък отдих, продължава с моите любими групи. Това ми е втората, която върви. Така, че тя не пропуска нищо като радиостанция и като стил. Запомена мога да кажа, че даже и да освен, няма... Освен, че е кралица на ринга. Да, изобщо не спира да тренира и... Но тя не спира обаче, доколкото разбрах се проблем с коментара отново. Така, една глава е изяла в един от спарингите. Да, има лек проблем с носа. Да. То при нея са традиция, надявам се по-бързо да се възстанови. Сега обаче втори рунд на този първи полуфинал в категория до 72 кг между Александър Чакъров. Високо вдигнати ръце за Чакъров, хубава защита има. И продължава да минтира, да, гъркът Григорио Сарабатис. Поне аз не съм впечатлен този първи 3 минути. Да, страхотни тежки атаки, които попадат в целта. Вижда се кой е по-изморение вече. Значи доста висок така гард държи гърка, така прибране. И пасивен в атаките си, продължавам да върви напред Чакъров и доминира. Да. Ако го сравним с бокса, пак да отидем към твоята така любима територия. В бокса, като застанеш в ринга, има ли значение боксера, който води боя? Или пък може да си играеш на контра и така да го контрираш, устъпвайки назад? Устъпвайки назад също е доста добре. Как предпочиташ като стил? Като стил... как, някак си като играя напред съм по-уверен. Знам, че победата е за мен. Същото и за съдиите. Точно те това гледат, но...
Ама всеки път не се получава, може би съперникът иска. Точно така, точно така. И как така става, че ти да овладееш центъра на ринга и да водиш матча? Краката са доста важни за това. От краката всичко идва. Да, тук виждаме и добро движение с крака на Чакъров, може да кажем. Гърка също е доста по-статичен. Аз поне още така като малък, за мен еталон беше Ивайло Маринов. Той танцува буквално. Предполагам си му гледал срещи. Разбира се, той беше... Не можеш никой да го докосне. Предполагам, че ти е бил един от идолите, може и предполагам имаше и други от новото поколение. Сега трябва да отбележим един от редките така добри удари попадения на Григорио Сарабати за в главата на Чакъров, но мисля, че това едва ли ще окаже влияние. Последна минута на този втори рунд, който поне според мен мисля, че отново е с превъзходство за българския боец. Отвори се малко гърка, но... Аз все още мисля, че Чакъров не се е разиграл достатъчно третия рунд. Мисля, че ще покаже вече пълния си капацитет от възможности. Страхотно задно круше. Точно така. И е доста силно. Отличен опит съм го усещал. Да, много тежък удар има Занър Чакъров. Задната му ръка е толкова тежка, че... Със сигурност има добро бъдеще, значи не само на приаматьорите, вече и на професионалния ринг. Доста поразвали прическите на Григорио Сарабатис. Ето отново вече главата също е много силен за... финал на Чакъров във втория рунд. И... Григорио с главата му е зачервена вече. Уверен изглежда Чакъров. Аз така съм много впечатлен и мисля, че наистина го чакам много така бляскаво бъдеще. Да. Какво става там с вашата закачка с Реми Килан? След на два пъти, така, доколкото спомням, каза, че си номер едно на Спорт Палас, но пък сега на Национална боксова лига в Тетевен, мисля, че за втори път. Така... Да, вече потвърдих победата. Ако ги сравняваш мачовете, къде беше по-трудно и по-лесно? По-трудно беше в Тетевен. И аз така усетих, защото го предавахме по B1B Action TV. Атмосферата беше доста нажежена, нямаше въздух, имаше си... Ама пък Варна трябваше да чака 17 години да стане домакин на държавно първенство по бокс и президента Краси Ински спомена, че дано да не се чака толкова за още едно домакинство. Аз колкото разбрах, дори Галин Пълно спомена, че така има дори амбиции, той вашия клуб да бъде лига, домакин. Да. Бокс от клуб Варна. Да, точно. Искат да направят боксова лига FBB във Варна да има. Дано да се осъществи. Ами да, целта е, доколкото знам, да разширят географията. Да. Тетевен, така че пък Варна има доста така големи имена, които могат да бъдат реклама. Доколкото там усетих атмосферата, Кирил Русинов бе най-аплодирания боксер. Не че баща му е заместник мет, просто и голям боксер. Да. Беше. И той въодушевен от публиката доста. Така, но да не се връщаме към зрителите, ще могат да наблюдават отново Национална боксова лига FBB. Сега обаче се връщаме към Savages Kickboxing. Чакъров продължава с тежките удари, страхотни контри. Разигра се и с краката. С настроение игра и атакува. Да, вижда се кой върви напреди. Гърка според мен чака така, колко по-бързо свърши двубоя. Да. Но трябва да бъде внимателен от Чакъров все пак. Да, по никакъв начин Чакъров не се вижда, че... Измориха се, виждам се и двамата. Започват и клинчовете. Така, щом си го усещал и тежки удари. Страхотно круше. Да. Много добре се завъртя тук. Да. Не го знам като възраст, но предполагам, че някъде на твоите години. Мисля, че даже на една година по-малко от мен. Не, мой да... На 20 години мисля, че бе. Че... Така, имате доста така, пред вас бъдеще. Да. Спомена Ивайло Маринов от по-съвременните така, боксери. Имаш ли нов идол? На Пумаченко? Да, дойде, че за втори път го чувам, че така е еталон за някои от бойците. Предполагам, ти допада играта и на братя Пулеви там, Кобрат и Тербел, макар че те са в по-тежка категория. Така. Да. А за Усик? Усик той също е доста откачен боксер. Така, имаше травма, надявам се скоро да се върне. Да, той уж в тежка категория иска да участва вече. Сега навизаме последната минута на този двобой. Очертава си, успях да видя друг, така, второ издание на голямата битка между Бадър Хари и
опонента Верховен, ако не се лъжа. Не го объркам. Не знам. Страхотни пушчета тук. Да. Вижда се, че Чъкито е доста, доста подготвен. Много круше. Не, със самочувствие играе или че се контролират в боя. Почти всички удари попадат в главата да, на Григорио Царапатис. Така спокойно може да чакаме тези последни секунди да обявим, че Александър Чакъров уверено и убедително, така според мен. А и според... Даже дигна темпото да, доста... Да, завършва доста, доста мажорно. Да, доста рано дигна темпото, което е... Гърка диша тежко, ето отнесе още един страхотно, страхотно. Отличен финал за Александър Чакъров. Можем само да го поздравим за този двобой и така, да видим кого ще срещне на финала, обаче ще разберем в следващия двобой. Край на тази среща, аплодисменти за Александър Чакъров. Аплодисменти, да. Така предполагам, че и ти си доволен от това, което видя. Страхотна среща се получи между тези за двама бойци. И Григорио Царапатис дойде, показа какво може така, гръцката школа. И видяхме много тук, ето виждате пак поредната канонада от страна на Чакъров. Страхотно. Само, само с преместване на, да преместване на голата пропусна това круше. И повече се движи, и повече удари на нас е гъркът доста... Вижте как тежко, тежко диша тук. Опита тук едно летящо коляно така от любимите на пламена, но добре се защити Чакъров. Я мисля, че няма никакво съмнение, че трябва да видим ръката на Чакъров горе. Победителят и човекът, който отива на финал, Александър Чакъров, синия! Напълно очаквано и заслужено. Александър Чакъров е първият финалист на този мини турнир в категория до 72 кг. Да, абсолютно съдийско единодушие. И сега ще има време да почине малко, за да види и да проследи, може би, следващия двубой. Сега ще ги видим на ринга. Диан Галинов от ММА и Варна срещу много силния украинец Дмитрий Власюк. Така... Мога също да подчертая, че за Диан Галинов лично отново познавам този боец. Страхотен боксер е. Какъв стил? Файтър ли е той? Или... Да, той е наистина голям файтър. Не напразно му викат дедобесния. Така ето научаваме интересни прозвища тук. Точно така. Чакъров, разбрахме, че е Чъки или нещо, да, което така специфично няма. Чъкито. Сега аплодисменти за Диан Галинов. Специално за пламена Дилма, много важно как излиза самия съседател на ринга. Нека сега да проследим Диан Галинов. Уверено ли го прави според теб? Разбира се, уверено го прави. С голямо желание го прави боевете. Ими с тази каба гайда няма как да не е такова, да, да разчувства публиката. Доста... Диан Галинов, между другото, се състезава не само и в кикбокса, той пробва в и други стилове, мога да подчертая в ММА. Да, щом и клуба му е ММА и Варна, да, предполагам, че... Наскоро се върна даже от европейско първенство. Доста силни срещи беше направил там. И сега дори мисля, че беше и сред призьорите, така отразихме го като точно събитие. Да, да, да. Имаше нокаути. Така, обаче да видим сега неговия съперник, така, украинец. Имам спомени, че е участвал и на друга гала у нас, Дмитрий Власюк, шампион по кикбокс. Да, типично музикален стил. А след това ще питаме DJ Димо дали е харесал. Много лежерно, така бих казал. Ще е фенка на руските песни също. И тази е малко по-украинска. Украински, руски се приличат. Респектиращо изглежда Дмитрий Власюк. Да, не е за подценяване също. Така, рефера Руско Турманов, както вече разбрахте, е един от доайените на родните рефери, много опитен. А ти като така... При вас имаше и също такива момичета с табелки. Разсейват ли ви там между рундовите или нямаш време въобще да погледнеш? Да, да, не знам да си поема въздух ли, да погледна ли. Гледаш девойката или кой рунд? Да, да, да. Според мен най-важно е да се съсредоточиш, да си поемеш въздух и да чуеш какво ти казва треньора. Най-важно е въздуха, да. Така, в синия гъл Диан Галинов, втори полуфинал.
Срещу него украинеца Дмитрий Власчук в червения в този мини турнир до 72 кг на Savages Kickboxing Шумен 2019. Това е между другото за вечерта втората международна среща. Така, еднакви са на ръст, килограмите също, така че... Да. Ами да пожелаем успех на Ян Галинов тогава, българския боец срещу Украина, да видим сега. Точно така. Предпазливо започват. Да, вижда се, че не са играли преди. При вас как върви? Галин ли прави разузнаването? Да. След това двамата така, видео наблюдения. Обсъждане. Да. Има винаги. Силни слаби страни. Винаги. И то съвременните технологии позволяват вече доста така, възможности. Да. Страхотен удар за Диан Галинов. Според мен трябва да е внимателен, но така, много коварен, така ми изглежда Дмитрий Власюк. Да. Вижда се, че е достатъчно подготвен и той. Явно, че този първи ще е за разузнаване. Страхотни бързи удари от двамата. Така, познаваш ги, каза и Чакъров и Галинов. Ако стигнат до финал и двамата, ще има ли някой надмощие или? Това ще бъде нещо доста зрелищно. Предполагам, са играли, може би, да, също са играли. Ето, първа добра серия на бойца на ММА и Варна. Еми да си пожелаем дома да има български финал, макар че да, но... никак не заподценява Дмитрий Власюк, като тръгнаха вече на размяна. Да. Почнаха да се поотпускат. Еми, всеки така напипа слабите места. Да. Не знам, в бокса имате ли време така да се оставяте по един рут за разузнаване или специално не говоря за мачовете с Рамик Иван, защото при непознат съперник. Има го това разузнаване, първия рунд. Добре, контрирал на контра, да. Да. Вижда се на Димитри ръцете му горе. Диан повече е открит. Да, призвика го така с този по-свален гард. Сега обаче добра страхотно, комбинация да. Тук направи. Ами долу горе някак се в твоята категория. Така, да, може... да. Диан, те са, мисля, че малко по-леки. Да, 2-3 кг. А ти в работно тегло, колко си в когато няма състезание? Ами да ти кажа, различно е, ако искам и 10 кг. Има предвид свалянето, как е, не справиш ли се, защото да, това е проблема. Да. Добър финал на този първи рунд. Да, добър финал. Мисля, че се проучва достатъчно. Последната минута, да. Вече няма да има изчакване. Сега виждаме най-интересните моменти, да видим дали тук сме пропуснали някои от ударите. Да, имал се възможност да говоря с много така и световни европейски шампиони. За по-голяма част от тях свалянето на килограми е кошмар. Това е най-големия кошмар. Единственото нещо, за което мога да се разплача, е това. Ранген Иванов каза, че 5-6 кг бил над нормата, че е бил 74-5 гостува тук в студиото и каза, че никакъв проблем, още повече е лято, жега и ще ги свали за нова време. Това е един от малкото, който да, не се представя. Да, това е предимството на лятото, че с една идея по-лесно се свалят килограмите. А той въпрос е и друг, нали, след като свалиш рязко от няколко килограма, това вече не се ли отразява и на така, в силата и на мощта? Да, ударите. Ставаш по-бърз, но за сметка на това силата ти отслабва. И така, колкото го познавам, като педант Галин Пълнов, едва ли те отпуска много да качваш много килограми? Не, всеки ден има наблюдение над килограмите. И как поддържаш форма сега между състезанията? Кросове в морската градина? Кросове, да. Много хубаво, че имаме голяма морска градина. Не се стига до стъпала на паметника? Не. Още не. Да, още не. Кошмарница, да уважаем зрителите, за които не са ги качвали. А най-приятно е, може би, крочето по
морската алия долу покрай морето. Има и хубави гледки сега. Вече. Да, да. Те обаче се връщаме, да, наистина втори рунд между Диан Галинов, ММА и Варна срещу украинеца Димитрий Власюк. Вече се подпуснаха и двамата. Страхотно. Добре, добре, много добре. А, виждам обаче кръв тук. Диан по физиономията му се вижда, че иска да го завърши. Добре го засече обаче. Страхотно, да. Здрав мач, здрав мач. Двамата заправят гардове. И тук сега страхотен удар получи Диан. Пресрещна го, да, и да видим какво ще оцели Руска Турманов. Мисля, че се... А, иска доктор. Ето, това е най-неприятното, ако... Доктора забрани. Ми не знам, ще видим сега какво ще реши, но доста кръв по лицето на... Вижда се, че и окото му е... Мисля, че му е отворена аркада. Да, точно така. Имал ли си такива случаи с аркада? Не, за сега все още съм нямал. Даже и носа ми се е достатъчно прав все още. Което това са хубави признаци. Да, това е добре. Може да предадеш на Пламена как да се предпазват. Тя е постоянно с... С рогата напреде. Да, и с контузии. А вече и Казгос коментатор и пречи яма да... Да се изявява. Сега обаче да видим медицинското лице, дали ще се справи... И за двамата си взеха малко глътка въздух. Не, мисля, че ще продължи, да, добре, няма. Разбира да, се. Да. Аплодисменти за Диан Галинов. Надявам само да не се отвори тази аркада и вече, така, може би, с едно на ум ще влезе в да. Размяната. Мине приятно. Страхотни движения от Диан с тялото. Макар и малко има подкрепа от публиката. Чуваме от украинския гъл ръцете да са по-високо. Явно и наставника на Власюк ни е доволен от това, че ги спуска. Много добре му са вдигнати ръцете на Димитрий Власюк. Да, повтарям още едно, че е шампион на Украина по кикбокс, титулован боец. Страхотна стойка има и този боец. Сега и той опита бекфист, но тук добра подсечка пък на Диан Галинов. Страхотна подсечка. Само се преценявам тази аркада да не се отвори. Да, доста лесно в момента може. И колкото да говорим за коректност, за фейрплей, мисля, че украинеца може да се възползва това и да атакува точно там проблемното да. Място. Винаги съм се чурил. Така, ако наистина е фейрплей... Винаги, ако видиш слабо място, винаги гледаш да наблегнеш там. Ми не е много колегиално, но... Всеки жадува за победа. Кането се изръси и публиката тук последни секунди на този втори рунд. Страхотно дигане на темпото. Така, имаше възможност заради аркадата да се вземе глътка въздух Диан Галинов. Да. Но Власюк също... Също не отстъпва назад. Също не отстъпва, да. Края на този втори рунд, според мен равностоен, не знам твоето мнение. Да, и за мен беше доста равностоен. Сега обаче трябва да работят много бързо върху ръкавата, според мен. Да. Да видим дали е изморен украинеца, ами не изглежда много изморен, да ти кажа. Да. Явно третия рунд, че е доста сериозен. Вижда се, че и двамата състезатели са подготвени. Да, украинската школа по принцип винаги е така сериозна и в бокса, и изобщо в да. Останалите спортове. Ми интересни моменти, да, в този рунд. Имаше интересни комбинации. Да видим още веднъж, тук е една от... Ето тук опита за бекфист на Власюк и подсечката на Диан Галинов. Виждам, че не работят много върху ръкавата, значи не е сериозна, да се надяваме, че няма да окаже внимание, макар че... Видях, че... Поне на мен е затворена ръкавата. Колкото и да е здрава раната, мисля, че на Диан... Аз съм сигурен, че ще издържа, да, до края. Въпросът е дали няма да му попречи.
начало на този решителен трети рунд, уважаеми зрители на B1B Action TV. Втори полуфинал от мини турнира, категория до 72 кг. На дебютното издание на Savages Kickboxing Шумен 2019. Припомням, че в другия полуфинал Александър Чакъров от Боил победи с 3 на 0 сирийски гласа. Гъркът Григориус Арабатис и чака съперника от този двубой, победителят. И се пожелахме вече да е български финал. В момента може би наблюдава и срещата. Да, със сигурност няма как. Няма много време между срещите, така че освен и, както казваш, ти да си поеме въздух и да това следи евентуалния си съперник, макар че ти каза, че се познават добре с Диан Галимов добре. Власюк така по-статичен изглежда на моменти, но за съжаление отново виждам кръв по лицето на мисля, Диан, че Васюк не прави толкова големи движения. Сега много добре, ето с лявата ръка го изнава тук Диан Галимов, попадна в главата на Васюк. Ето и публиката най-сетне реши да подкрепи българския боец. Мисля, че доста трябваше преди това да стане. Руско Турманов е най-опитният съдия, защото му позволява, значи всичко е в рамките на нормалното за сега. Ами със сигурност ще бъдат затруднени съдите. Да. Чуват се отстрани от ъглите коментари. Да, и за Диан как да натиска. Видимо вече седи, че са поизморени. Сега е вече време да покажат бойците на кой дъбито му е по-здраво. Така. Има и друг такъв, но да не влизаме подробности. Последна минута, уважаеми зрители, на този втори полуфинал. Много здрав добой между Диан Галимов от ММА Варна и украинеца Димитрий Власюк, равностоен. Дано само още секунда издържи аркадата на Диан Галимов. Мисля, че ще издържи, остават 40 секунди. Сега Власюк успя да пасира тук един ляв прав. Диан на време чу сигнала. Да, не посегна, беше готов, но опитват коляна и двамата. Тази позиция е малко трудно да има ефект. Добър лоу-кик сега. И това са секунди, които трябва да натиснат сега и да докажат на съдите кое заслужава повече победата. Да, и те го правят. Правят го, да. За съжаление и Васюк отвръща вече, така доста здраво. Но измориха се и двамата. Много да. Трудно решение за съдиите. Но край на този двубой. Страхотно темпо. Така дига ръката Димитрий Васюк. Не знам откъде има това усещане. Твоята прогноза? Моята прогноза... Макар че не си иска да победи Диан Галимов. Доста ми се иска. Аз не мога да преценя. Равностойно. Доста равностойно беше. Така че със сигурност ще е 2 на 1 съдийски глас. Въпросът е за кого. Да. Александър Чакъров. Така, би ли си избрал според теб Диан Галимов за съперник или украинеца? Ако имаш и възможност да избираш. Ако имам възможност, бих избрал украинеца. Вижда се, че е крив съперник, но и чакаме сега да видим какво са решили съдиите. Смело Диан дига ръка. И съдиите предпочетоха Димитрий Васюк с 2 на 1 съдийски гласа. Той е втория финалист в тази категория до 72 кг мини турнира, така че на края на Savages Kickboxing 2019 Шумен ще видим финал между Александър Чакъров и украинеца Димитрий Васюк.